Любимия ми момент в планината, когато изведнъж става равно и изведнъж излизаш на нещо ето такова, вижте. Чакай, сега ще ви го покажа без мен, за да видите на какво излязох. Не мога да спра да го гледам. И се сетих да ви питам всъщност, кой е любимият ви момент, когато отидете на планина, когато тръгвате и още не знаете какво ви чака, когато стигнете на нещо ето такова и виждате къде сте отишли. За първи път съм тук. Или когато се вършите надолу, може би, вече удовлетворени и изморени. И да ви кажа къде съм. От Панчарево тръгнах по стената. Там пътчето съвсем в началото се разделя. Или тръгвате по асфалтовата алея, където просто може да вървите поравно. Или тръгвате към пейката, така наречената панорамна, където може да стигнете до нещо много красиво, където редовно ходим. Там е почти равна пътека. Или може да тръгнете към връх Батчун, на където съм тръгнала аз днес. И според мен няма да успея да стигна, защото по GPS ми показва, в началото табелата показваше на 6,7 км. Преди малко GPS ми показва още 4,5 км, което означава, че съм до никъде. Но до тук е все стръмно, да знаете, предупреждавам ви. Има табела в началото, след това следвате червената маркировка. Само червена маркировка. Някой е подновил, за което благодаря от цялото си сърце. Табели до сега не виждам, но ето първата пейчица, на която излизам, пак ще ви го покажа. Не мога просто. Дали препоръчвам за хора с затлъстяване, както обичам да казвам, след като Дейси може, значи и вие можете. Но трябва да имате ентусиазъм. До тук е катерене. Ето, оставам ви на гледката.